Какъв сандвич? Да, какъв? Ми го карам в ни слушалките, ти казах. Малък, как чувам. И хот-дог, къде ядахме. Хот-дог аз му. Не, дното съм изпуснал. В петъка сутринта, евентуално, да не дадат товар на Байван, а така или иначе ще се върнем. Абе, много малък шанс има да не стане. Защото той отива на Стокхолм. Там трябва да свали петък сутринта и да му дадат товар. Ти в петъка вечерта си там. Той дори да не може да върне в петъка, ще се качиш при някой друг, той в петъка ще дойде с върна. Айде, Тимото, ще мина тогава да... Айде. Добър ден. Добър ден. Да, това са булгата ли? И не искаш да ни запознаеш. Не може да се идва, Диана, ние не сме се видели. Два пъти. Само направо. Мишо, ти ял ли си? Мишо. Ял. Аз ще ходя сандвич там. Много късно, колко се става? Колко късно, колко късно. Няма значение. Кога му дойде времето, вика царя? Правиш ли щиквички? Не, там едни такива като сандвич. Макдоналдс за правят ескейпата. И ги обичат деца. Ади е най-бетя на салати. Ама не е ли по-много теб? Кои кълъве? Това е нашото смисъл. Къде? Добре. Дали се го вземе, че не мога да Той е няколко дена, не Ще той ще Не. го направим на печат. Щом на печат, Турен да е. шрифтом е какъвто ви Ама не, Вие не сте ли? Ами да. Трябва ми го напиши. Две вратка. Вие в това ли го правите? В центъра? Да, в Пазарджик, да. Да, те си го имат, те нали не правят чемере печатите. То е същото, каквото на чемере печата, само без булстата. Не. Променяме адреса Боливар Христо Ботев. Да. Пише отгоре името на фирмата. Добре. Ето, чакай, просто ще дам един етикет. Да, ако имаш подготовки, то ще по-добре. Да, ще го напишат с по-такива нормални букви, да се чете по-лесно. Печат не знам как ще изглежда. Да, точно. Печатни букви да са, да. Точно. А ти сандвич или колко имаш сега, не те разбрах? Сандвич. Сандвич искаш? Салати има ли? Има. Салата ли, какво ще дадеш? Да. Това? Има салата айсберг с пилешко, тя е воля айсберг, пилешко месо, царевица, Е такава. батони, има зелена с риба тон и има... Е така, зелена с риба тон. И само такава ли ще ядеш? Без друго. Днеска сме на диета. Значи един сандвич може да вземеш на мен това. Те са двойни, я и ги щам. Чакай, ето... Да, нещо голямо. А те ще го покажа. Не големи са. Ти малък Малки не има ли? Ти малък ли си? Немски. Не, един. Как се вики? Вурс. Едното е вурс, другото е вурс. Скара печен, а на парата е бобвурс в Германия. Който е парен. Не, това не е единичен. Ела с мен да не избереш. Кажеш ми, къде е това? Тук в паза. Не ме кажеш на магистрат. Магистрат. Ще си избереш там с това. Пише картофки, искаш Днеска вторник ли сме или сряда? Сандвич и картофки. Швадско яни картофки, да. Дето си има отца, после ще отправя компютър. Те са ми компании. Ето. Курс се прави за 10 часа. Как не мога да идат и да се върнат, аз не мога да разбера. Красиво. Това е смешно. Ти му казваш да кара, той 100 пъти не мога.
кара на път, къде карам аз с 80 с 28 км. А сега засили. Много кръгово. Той има такова вече. Ще видим ни Да, кръгово. бивка. Не, това има Roadworks. Line Call. Айде, това е Милчо идва, защото те пуснат заработките. Две гнусти. Пуснеш. Читах Никос за задръстване. Написа само катастрофа вярваш. Движи се. Два и 30 го запазва. Ми това става. 2,30. Взех ключовете, ги слагам в чантата и си останаха тук. Така да тръгнеш без ключове. Тай писак да пише дали да го започне или нищо не.